Защо имаме повече избор от всякога, но и сме и по-нещастни от всякога? И ако можем да имаме всичко, защо никога не сме доволни? Всеки ден губим време в избори. Дали ще е да скролваме в някоя платформа за филми и така и да не можем да си изберем какво да гледаме. Или да имаме 200 мача в Tinder и постоянно просто да се чудим, да подбираме и да избираме кой харесваме повече и на кого да дадем шанс. Или ще е гледането на десетки ресторанти, храни, менюта и накрая пак не знаейки какво да ядеш. Да имаме много голям избор е проблем. Когато имаме прекалено много опции, се парализираме. И не правим нищо. Дори когато избираме нещо, често съжаляваме, защото си мислим, че винаги е имало по-добър вариант. Това постоянно търсене на нещо по-добро, на този постоянен избор, разваля живота ни, като ни кара да се чувстваме тревожни, неудовлетворени и постоянно да се сравняваме. А сравнението какво правеше, скъпи деца? Точно така. Сравнението убива щастието. Сядаш да гледаш нещо, влизаш в Netflix, скролваш и скролваш и скролваш и накрая не избираш нищо, защото си изгубил времето в търсене. А решението? Ами доста е просто. Всъщност, просто си набелязвате филми, които искате да гледате преди да ги гледате и си ги записвате, или просто си давате лимит. За 2 минути ще си намеря филм, който ще гледам. Елементарно е. В ресторант сте. Има меню с 50 ястия, дори и повече. Какво да избереш? Нямаш си абсолютно никаква идея. И така разбираш, че хората винаги искат повече. И накрая винаги са недоволни. Когато имаш малко меню, си по-доволен, защото ти дават избор, който е много по-малък. Лимитирай избора си. Определи си фаворит. И не дей да мислиш, че винаги има нещо по-вкусно. Толкова много опции. Толкова много хубави мъже. Толкова много яки мацки. Хей! Навсякъде са. И затова е толкова по-лесно да минеш от единият на другият и постоянно да си казваш, че търсиш перфектният, че търсиш идеала за теб. И накрая забравяш да виждаш човека пред себе си. Казваш си, защо да думкам само тази, като мога да думна и онази? Защо да съм с този, като онзи може да ми предложи повече? Така попадаме в една дупка на безкрайен избор. И се обричаме на безкрайно търсене за нещо, което не съществува. Ако говорим за връзки, момчета, дайте шанс на онова момиче, което не ви се струва голяма работа, но пък ви разбира. Момичета, дайте шанс на онзи загубеняк, който знаете, че ви харесва и не е лошо момче. Кой знае, може да ви изненада. Ако ви се хапва нещо, дайте шанс на оня пич от будката, който продава бургери. Може да е най-вкусното нещо, което сте яли. Спрете да търсите перфектното, да избирате все най-доброто или все да искате нещо ново. Насладете се на това, което имате. Бъдете благодарни, смирете се малко. Не спирайте да се развивате и да искате още за себе си. Но не дейте да се измъчвате, търсейки постоянно по-доброто. Защото то винаги ще има по-добро. Толкова много хора не започват нещо, само защото искат перфектен старт. Перфектен човек до себе си. Перфектно всичко. Но истината е, че дори да го имате, дори и да е перфектно, вие пак ще искате повече. На вас пак няма да ви е достатъчно. Затова просто си изберете нещо. Изберете си някого и действайте. Аз бях Красо Хромев, благодаря ви, че останахте до края на това видео. Коментирайте, харесайте, абонирайте се и правете всички тези важни за мен неща. Моля ви, не скипвайте рекламите. Надявам се това видео да ви е харесало. Кажете ми вие какво мислите в коментарите и не забравяйте да коментирате, защото най-важното в този канал е да коментирате, защото аз се интересувам от вашето мнение. Да, благодаря ви и насладете се на това, което имате.
И не забравяйте думите на До Фламинго, които са, че децата, които са живяли във война и децата, които не са, имат различни ценности. И смятам, че много можем да се научим от хора, които имат по-малко от нас и да видим как живеят те и ние да си кажем: чакай малко, защо аз искам постоянно нещо друго, а някои хора са толкова щастливи с толкова малкото, което имат. Благодаря ви, чао! Като Слави Клаша, ръсъм с усмивка в банката. Абонирайте се и ударете към банката.